С фолклорен фестивал стартираха празничните дни на община Две могили. Близо 200 деца и младежи от България, Румъния, Македония и Турция участваха в международната проява с фолклора от миналото заедно в бъдещето. Преди началото на фестивала участниците дефилираха по улиците на Две могили, а след това бяха представени на жителите на града. По традиция събитието в летния театър бе открито от кмета на Две могили Николай Христов, след което музиката и танците превзеха сцената. Вече 9 поредни години нашият град е домакин на този фестивал, който представя богатството и традициите на различни народи. Много емоции, усмивки и приятни мигове са запечатани в сърцата на всички участници, изявили се на сцената на фестивала, а така също и на жителите на град Две могили. От мое име пожелавам на всички вас много успехи, здраве и борбеност. Продължавайте да съхранявате традициите и да ги предавате на идните поколения. На добър час! Кулминацията на тържествата ще е на 29 август, денят, в който преди 43 години Две могили е обявен за град. За празника ще пристигнат делегации от побратимени на Две могили общини от Полша, Румъния и Турция.